Здравейте, аз в момента съм в студиото на Вики. Мога да ми покажеш хората, съм я си го... А, ето го, в Инстаграм, навсякъде на екрана, Яни ще го сложи на екрана. Това е жената, която стои за целият контент, който е свързан с снимки в iStyle. И това е човек, който прави нашите бижута и държа точно по-добре. И в момента сме тук да снимаме нашите нови часовници, които най-накрая, най-накрая са тук да ги снимаме. Това са кутиите. Най-накрая ги виждате. Ето колко са яки. Голяма кутия, кожена, хубава. Сега сме тук да снимаме часовниците. Имаме часовници за кутии, часовници за мен, защото са различни размери. И най-накрая ще са в продажба до 2 седмици легенди. Stay fucking tuned! Легенди, искам да видите какво е зад кулисите тук с Вики. Мога да им слушаме trigger warning. Легенди, вие имате ли trigger warning? Ти ми каза, че една седмица бях мега болен, не можа да стана от леглото, ял съм по цял ден, съм спал. И днеска най-накрая събудих сега тялото желание за живот. Е така, не знам, какво събудих? По различен начин спрямо другите дни, в които бях много зле. И това е много добре, защото иначе не знам как ще да дойда при Вики да работим и да снимаме. Но новите часовници нямам търпение вече да ги пускаме в продажба. Първо, защото съм инвестирал март месец и ми висят пари, както се казва. Второ, за да може вие се докосте до най-хубавите часовници, които са правени в България. Имаме три цвята. Имаме с черен циферблат и два бели циферблата, бяло с синьо и бяло с златисто, златно, някакво такова. Бежаво злато. По принцип не съм аз човекът, който моделства на снимки. Обаче сега съм си в България и реално искам малко аз да помоделствам. Искам да знаеш, че следващата ни колега искам аз да съм модел. Така е. Ами знаеш какво нашето маркетинг експерт казва, че абсолютно всички реклами, които са с мен, са около 6 пъти по-успешни от всички останали. Е, не знам, ти си лицето на бранда. Да яката, както винаги! Колко време занимаваш с фотография? Не много, между другото. 3 години някъде. За 3 години стана една от най-добрите български фотографи. Ами, малко така се получи, въобще не съм го очаквала и дори такова малко. Те някои човека ми казаха, о, не знаеш какво ще тази фотографка. И реално като чува фотограф, даже ми е такова малко... Клинч? Да, ще ми представям от едно време тези фотографии, къде са снимали някакви... Не знам, представих си много... Е, това да го такова му дадат. Естетично държане на часовник прави в момента, изпълняваме това действие. Но реално след това... Осъзна, че дошло ми е клинч. Да, супер яко. И аз винаги съм била супер креативен човек. И... Просто си намериш начин как да си показвам креативността. За контекст, Вики снима почти всички нашумели български брандове и не само. Да, като цяло с брандове се занимавам най-вече. Не работи май с частни лица. Да, ами случва се сега, зависи колко са ме измолили. Зависи колко има бюджета. Да. Легенди, само ако може да видите. Ще видите в сайт. Да, и в Instagram. Да. Ето какво става? Бау, бах ти яко. Ай, тук е Top One. Да, Top One Exclusive Quality. И това е Zoom, нали? No. Човек, много яко. Доста добре. Fucking amazing. Виждаш се? Да, вижда се перфектно. Искам да ви кажа легенди, че Илян, който е креативен директор на iStyle, вика, Деянка, вземи си поне 5 алфита, дрехи, фаунва, взел съм си различни сетове това. Знаеш кое се вижда от мен? Е, косми. Трябваш да има различни косми. Леко. И сега, но и да го бях изпуснал легенди, качеството на iStyle толкова добро, че нищо нямаше, най-много да щупа почките на ребел. Така че, промокод D&D за 10% намаление за най-хубавите почкотрушачи. Пръстени. За така тежки, стабилни, така че са сигурно. Ей, то това е за бойство. Легенди, вие чувствахте ли се болни последната седмица и половина? Защото когато направих Instagram стори да обясня на хората защо съм неактивен, аз човек, който имам по 26 сторита на ден в принцип. Една седмица имах по 2 сторита на ден и то решервания на сторита. И като направих стори, значи съм болен, ми отговорих около 100 човека за 6 часа, че и те са болни, се чувстват по абсолютно същия начин. Боже ми обяснява за някакви магнитни бури, такива неща, рекам, боже мой. После се разчетох, че на някакъв процент от населението на Земята, реално магнитните бури на Слънцето влияят. Което беше много странно. Но, тази сутрин се събудих мега енергичен. Може да си напишеш в размерето Hand Model. Легенди, ако желаете да ме наемете за модел на ръце, аз съм вашия човек. Ще ви взема двойно по-скъпо, защото няма ми се вижда лицето. Двойно по-скъпо за витатците, защото те са разпознаваеми. Да. Де факто на нормална цена. На фактика? Еми да, някъде по-близо те. Ага, супер, да, това също. Да, я малко повече лице да видя, добре. Променяме динамиката, легенди. Сега ще не седнем. Легенди, този петък е първият петък от 3 седмици насам, в който не пускам музика. Тото ще се вижда. Добре, дай, да. Няма да се личи, никой не знае. Да, само легенди ще знаят как изглежда отстрани. Да. Да видите, легенди, че нещата в действителност могат да изглеждат по съвсем различен начин
Важното е как, ги, как го презентирате. Псовник също да. Ех, е, много добре. Оу! Да, никой не, никой няма каже как да се, как да седна тук, като все едно ще се иззакам след малко. Я, дигни малко главата някъде нагоре. Да. Искрено и лично легенда. Тези в това... Са си... Може ли много да не присъжда хората? Оставам на снимките да изглежда. Чакай, че бедрата ме заболяха малко. Нали вече позата не е носи. Да, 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 да. Това покажа на легенди. Това е... Да, за да разбера, че няма да... Оооо, красота. И тук е часовник, не знам какво се вижда. Всичко, което показваш. Да. Легенди, гледайте колко по-добре. Е, това е яко много. Мале, имаме много яки кадри! Yes! Лебело, много ми ами як, як часовник, те разслужават яки кадри сега. Така да помпам на вените. Преди не дали, че никога не съм си махал космите на ръцете. И имах един коментар в YouTube. Да имаш ръка в тази си. Е толкова грозно, ако си оставиш космите. По-обреден си беш правил тацо ти, като брат ти на мая. Не си, какво ми лапиш? Пълно никой не знам. И пука грана за тези косми. Ти какво гледаш, мъже с косми или... Значи, искам ти кажа, че всичките жени над 23-24, като става да. Много по-женствени жени. Да. И заднъж започват да харесват мъже. Да, само с бръснените крака имаше един, де си го харесах. Той, краката му бяха пълно такива мекички и гладки от моите. Как си нашо? Не, не е окей. Е така да пробва. Искам да пробваш. Все едно през от моята POV. Да. Е от тук, сеща се. Ако успеем. Не, не, тя съм го виждала. Легенди! Thumbs up! Имаме два вида цифри. Имаме римски числа и арабски. Така, легенди, както виждате, аз съм ви показвал и преди, но за хората, които не знаят. Това са самите часовници. Сафирно стъкло, 316L Premium Stainless Steel. Мега и яко качество. Е, какво става дума? Декоративна работа. Ще използваме число, такова, италиански вестници. За... правене на Instagram Reel, който ще бъде използван за Facebook реклама, както и за Instagram реклама, и за Google Remarketing реклама, и за TikTok. Той ще ми чупи всичко, бай дай. Извинявам се. Леко. Аз съм много тромав. Много падам. Знаеш как какво да използвам само в нищо? Отвратително. Една от най-големите ми травини в Тайланд, хода си аз с моите кроксове и стъпвам на крила, те са много високи. Знаеш как си паднах на глеза, на тузис? Цената още не съм я решил каква да бъде легенди, но аз съм казал вече в Instagram, в социалните медии, че бъде между 220 и 280 лева часовници, като че един ще бъде базовият модел. Той ще бъде с 20 или 30 лева по-ефтин от белия с синьо и белия с златно. Така че имайте преди, че бъде между 220 и 280 лева часовници. Много добра цена за качеството, което е. И знаеш какво ще подаряваме на легендите? Устройство за уразмеряване. Вместо да се налага ходен часовникар, да си отива за добрата, съм поръчал 1000 хубави устройства, които от вкъщи могат да си уразмеряват това цялото нещо. Ще бъде като подарък. Аз, да, нон-стоп моят часовник не работи и ми се присмива от понякога хората. Едно такова струва около 40 лева, само това да кажа легенди. Шината безплатно такова. Yeah. Кофеинът прави всичко да е по-добре. Имам си клиент, който те е пържил? За сега не. А опитва ли се? Така малко тайни. Що не си спомняш? Сещам се, сещам. Ама беше много в началото. И даже не съм сигурна, абе май си беше скам, защото тогава се опитвах да си намирам клиенти в някакви такива платформи, като те са много известни. Fiverr? И някакво такова да кажем, забравих му името. И да, някакви там за пилата с неща ми бяха изпратили да ги снимам. Аз им ги изпратих, тогава не знаех, нали, че сра... в смисъл като тест такова да ги видят как изглеждат. И не бях сложил никакъв латермак. А те просто си взели снимите и не са ти го говорили това. Ами не става, не знам с какво да казвам. Добре, нали, кажете какво трябва да направя. А българи ли бяха? Не, някакви деврейци, примерно, не знам. И как си ги снимал? Ами изпратиха ми всичко, аз в моето студио си ги снимал. Изпратили са ти пилата с уреди? Не, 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 те са ни пилата с отгоре постелки.
Да, изпратиха ми ги, снима ги и те след това, нали, не става, не става и такова много бързо ме блокираха. А, не става, не става и се блокира. Да, а в същото време, смисъл, аз ако им казвам, окей, кажете ми как да направя по-добре, за да си получите снимките, нали? А то реално просто явно си взеха снимките, използваха си ги и така не ми платиха. А си е баш скам пържа. Да. В момента легенди, ако чуете какво правим, правим Instagram рилчета. А дали какъв е филм в момента легенди? Снимаме нещо много готино, като не забележим, че имаме стрелка върху името на Айстал. А не може да го позволим това. Ти видел ли си на Ролекс да не се вижда Ролекса? Да, да, да. Да не се вижда името. Е, това е, че всеки един детайл много е, важно. Е мега важен. Абе, тези Пага Ателиер много натискат. Натискат. Аз не мога повярвам в случай, но са им някакви нещата. Да, той плача все по-добре и по-добре прави. Добре. Черното е много шибаничко. Но... Другите цветове бяха толкова по-лесни за снимане. Да. Да, топ. Току-що се наснимахме, беше много готино. За първи път работи с Лебел, аз лично, защото когато започнахме да работим с Лебел, аз бях в Тайланд и Илян върши цялата работа, защото това му е работата. Но в момента той е на морето и снима за iStyle други неща. И аз бях в София и нямаше как да го забавим повече, защото най-накрая часовници са тук, кутиите са тук. Всичко е тук и нямам търпение да се докоснете до това, разбирате ли? Наистина нямам търпение да се докосна до тези часовници, защото тези часовници са уникални. Та, както казах, горе са самите часовници, ще дойде подарък за първите, не съм сигурен, или 200 или 300 души, които си купат часовника. Такова устройство за уразмеряване, което ви позволява вкъщи да си направите часовника по ваш размер, вместо ходите на часовникар, което е изключително яко, защото аз примерно сега часовници, които носих, трябваше да донеса по два часовника от всеки, защото имам лични мои уразмерени и тези, които бяха новите, които ги разопаковахме горе за снимките, защото все пак аз съм го носил, мога да се нацапал. Не можах да мина пред часовникар да го размери, защото не работеше. Защото е август месец и всички хора почиват. Та-да. Иначе апдейт за колата вече пътува и се вой, че на 1 август, на 1 септември ще бъде на митница в Европа и на 10 септември вече ще бъде в България. И нямам търпение вече да се занимавам с нея и да я оправям, защото няма да повярвам, че имам Chevrolet Corvette 2021 година до момента, в който не го докосна с малкият си пръст. Е така да го докосна. Иначе защо? Защо Деян започна да снима толкова рядко? Има една истина и истината е, че просто си почивам. Когато се върнах в България и почнах отново да снимам толкова много, осъзнах, че първо в България нямам какво толкова да снимам, защото искам да се концентрирам малко повече върху моите приятели, върху бизнеса, защото това беше идеята да оставам в България. Както знаете, дори не съм ходил на море от известно време, защото исках да си постоя малко в София, за да си върша работата с iStyle, защото имам много завършене. Q4 е периода, в който ще разрастваме iStyle в Румъния и в момента правим много планиране за това как да стане точно, защото имаме доста така хубав бюджет, който трябва да усвоим в Румъния. И тъй като отваряме в друг пазар, се развиваме, трябва да оправим всичките процеси, защото както един от моите ментори е казал, преди да правиш paste, трябва да си оправиш копито. Де факто всичките процеси трябва да ги оправим в България, в цялата продуктова, целият продуктов каталог, всичко, което предлагаме, да махнем продуктите, които са зле и след това да ги копираме всичко целият процес и бизнес модел да го копираме в Румъния. И ако в Румъния тръгнат нещата, нещата ще бъдат много добре. Обаче в Румъния няма да има Деян. Какво означава това? В Румъния няма да има инфлуенсър, който аз знам, че прави ефективна реклама. Няма да има човек, който да си вложи душата и сърцето в продуктите, защото няма да са си негови. Защото аз когато рекламирам iStyle, ги рекламирам като моите бебчета, защото те са моите бебчета. Не е същото. И това означава, че трябва много пари да се налеят и да се похарчат за тестване на различни инфлуенсъри. Инфлуенсъри, които не знаем дали са с камери, дали не са с камери. Под камери няма преди хора, които наистина да те скамват, а хора, които просто не влагат толкова много енергия в тяхното съдържание и в тяхната реклама. Защото аз в моите канали не рекламирам което и да е. Също много неща отказвам да рекламирам, защото не желая моят Instagram, моят YouTube и Instagram да са продавалници, както са някои мои колеги. Рекламирам определени брандове и работя дългосрочно с тях, което според мен е много по-добре, защото така се създава, нали, доверие между хората, които гледат, между вас легендите, между мен човекът, който рекламира и между фирмата, която инвестира. Защото когато една фирма предлага добър продукт, наистина стойностен продукт, който се рекламира от добър човек и се предлага на адекватни хора, нещата се получават. Хората
получават адекватен продукт, който е рекламиран от човекът, който те имат доверие за него. Като няма разочарование, бум, пау, нещата се получават в дългосрочен план, което е много важно. Да, инвестирах малко повече време тук за Iced Out и за всички други неща, с които занимавам. Малко повече време в музиката, защото супер много ме кефи да правя музика. Направих 3 трака, минахме 5000 monthly listeners в Spotify, което е скандално. Тази седмица малко си починам, другата седмица се надявам пак да пусна трак. Много се надявам и след това ще ходя на един фестивал. Lost Gypsy Land се казва, който ще бъде фестивал в гората. Ще бъдем 5 дни на палатки с един наши приятели. Ще бъде fucking insane. Легенди, какво става отново? Вижте, аз съм в баничарката OG Flex Mobile. Съм само за Flex Mobile среща. Не, имаше Shish Mobile. Shish Mobile имаше. Има две имена този автомобил. Буквално като моите YouTube канали. Сменят си името няколко пъти. Та, защо сме в тази кола? Защото Audi-то влиза в сервис, защото имам проблеми с ходовата част. Когато ускорявам, се чува едно трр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 рrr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 
накрая реших да го гугълна и осъзнах, че това може да е доста опасен проблем и просто я влязох в, я вкарах в бокса да я оправят. И в момента съм обратно с Citroen Back in the Old Days, когато тази кола беше една голяма част от моя живот. Искам ви кажа, че в тази кола много по-лесно се снима видеоконтент, защото е супер голяма, наистина. Това е най-просторната кола, която може да съществува на света, може да правиш всичко в тази кола. Толкова е просторна, стъклото е толкова голямо, всичко се вижда, защото е малко по-висока, нали? Просто е уникално, обожаваме тази кола. Върнах се в България и осъзнах, че мен ми е много готино да влогвам, когато съм в чужбина, когато пътувам, когато съм слизал, защото имам нови преживявания. А в България сега тези месеци нямам толкова много нови преживявания, нямам какво толкова да снимам. Ако снимам на сила, трябва да снимам някакви неща от ежедневието ми, които хем не са нови за вас, хем не са нови за мен. И истината е, че на мен не са ми интересни да ги снимам. Не ми снима в фитнеса, защото не съм фитнес контент креатор. В момента нямам някаква специална цел, не като когато съм в Тайланд, кътвам или бълквам, когато бягам в Бали. И тъй като нямам някаква дарена цел, която искам да ви покажа, нямам какво да снимам. Това е самата истина. Много време давам за бизнесите си, за новите бизнеси, които отварям, защото имам два нови бизнеса, в които инвестирах последните две седмици. Ще поговоря за това малко по-натам, само да са готови сайтовете, да са готови продуктите. Буквално само реинвестирам, защото iStyle толкова добре се развива, че е доста автоматизиран и най-накрая имам възможността и времето да инвестирам в още бизнеси, защото само с един бизнес няма как да станат нещата. Защото от първия корвет, като го взема какво, трябва и на Лиза да взимам корвет. Или поне някаква друга, а беше тя иска някакъв джип, по-добре за нея джип, защото иначе лошо. Лиза сега кара листовки за става шофьорка. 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 И ти така, твоята мечта беше да стане шофьорка, да има кой да ме превира, защото Drink and Drive толкова оборот съм направил, че не е истина това лято. Обрето концентрирам се върху бизнес частта, за да може като се върна в Тайланд, наистина да имам възможност да снимам още повече, без да се налага да мисля за други неща, наистина, което според мен много добре. Обаче не сме взели каквато и да е палатка, взехме палатка, която е като палат, има хол 6 метра. Ето това е огромната палатка, за която говорих и дори да не изглежда чак толкова голяма, тази палатка се надува с въздух и няма нищо за сглобяване по нея. Взел съм една помпа, която е на крак, е така да я помпам. И цялата палатка би трябвало, поне според инструкциите и рекламата на тази палатка, да се надуе. Цената е 1200 лева. Това е може би най-скъпата палатка, която някога съм взимал, но аз инвестирам за тази палатка, така както инвестирам и за моето бъдеще, за да си го правя по-лесно. Така е в живота. Ако инвестирате пари сега, буквално ще останете с малко по-малко пари, но инвестирате за може вашия живот в бъдеще да бъде доста по-лесен. В момента е лято и няма чак толкова много движение в пазари, е страхотно време за инвестиции. В момента точно имаше спад преди няколко седмици, което е много добре. Винаги се случва това малко преди Q3 и Q4, които повечето бизнеси правят повече пари, повече продажби и е много добра идея да се инвестира, само ако имате знанието. И платформата, която в момента аз съм избрал за инвестиции е XM. XM е платформа всичко в едно. Има всяка една функция, която вие може да имате нужда за инвестиране. Отделно XM е платформа, която екзекутира 99% от поръчките за по-малко от една секунда, а най-якото е, че има автоматизация за предпазване на потребителя от негативен баланс. Няма как балансът ви да стане негативен при търговия чрез XM. Така че ако желаете да инвестирате, може да използвате XM като вашата платформа, която има всичко, от което вие имате нужда. Легенди, гледайте какво става. Маска. Трябва поддържаме това лице.
Това, на който ще ходя, се казва Лош Джипси Лен, ще бъде 5 дни на 3 км от София. Ще бъдем на палатки, ще бъда с Здравко. Вие сте го виждали на мои влогове, с неговата приятелка Елиза. Ще бъде много готино, но това, че ще бъдем в гората, не означава, че трябва да изглеждаме така, сякаш сме в... от гората. Това, ходете на Бръснар. Бръснарите са добро нещо. На Бръснар, ето тук, което се намира в центъра до Френската гимназия, така се казва мястото. Адреса момент. Сега ще ви кажа какъв адрес. Адреса е улица Георги Сава Варковска 150, ако желаете най-добрите бръснари. Нисия. Ходил съм на много места, знаете, но тук вече се връщам. Кой? 6-ти път, 7-ми, 8-ми. Много е добре. Даже най-добрите, много зависи, нали, кой какво разбира. Няма най-добър бръснар, защото всеки човек има различен вкус за прически тъна. Най-добрите, които просто в момента ме постригват, защото хем са до вкъщи, хем е много близичко. Впрочем, там съм клиент, не е платена реклама. Просто много ме кефи отношението на момчетата и много ме кефи как се държат с мене. Виждам как държат и другите си клиенти, много е добре. Затова им правя тази реклама, за да им помогна на бизнеса. Просто защото, защо пък да не се помогне. Иначе да, много ме кефи всеки път, как те ме правят. Много фреш се чувствам. Не знам кога за последно съм слушал музика в тази кола, но ми е много интересно кое CD е останало вътре. Впрочем, не работи екранчето на това. О, Боро първи! Let's go! А пък ти искаш да ми кажеш, че го правя грешно. Ей! Леле! Който ме гледа отдавна знае Боро първи колко голяма част от живота ми беше преди години. Ама всичките албуми, песни и всичко знаех на изуст. Все още ги знам, позабравил съм ги, че съм добър с главата си. Мале! Той як? Не си ме уважават. Идвам от нищото да взема всичкото, защото то ми е едничкото. Набрай си славата в плиткото. Виж ми турбата за ртитко. Бях забрал какво да караш ручка. Може да опиташ. Казвам ти на здраве, само ако ще ми кихаш. Доброто престои, губя хора. Мале, този албум, мисля, че се казваше песни за царе и придворни. Две. Искам да се връщам. Искам да загъдо мене. От работа нямаме време. Не иска за това не ми треме. Ако не аз, друг ще го вземе. А пък ти искаш да ми кажеш, че го правя грешно. Мале, колко спомени ми издих от главата. Че го правя грешно. Иска да загъдо мен. От работа нямаме време. Пък ти искаш да ми кажеш, че го правя грешно. А пък ти искаш да ми кажеш, че го правя грешно. Мале, е много яка песен. Защо започва в средата е въпросът ми. Та, иначе какво отивам да правя? В момента отивам да се видя с Здравко, да вземем една шатра, която трябва да сложим в моята кола, защото е прекалено голяма. Той ще разгуби на две самите... тия най-големите пръчки, които държат шатрата. Каза, че около 4-5 метра, така че ще бъде интересно. И това е Здравко, виждали сте го и преди на влогове, а това е шатра. Без кашона ще стане 100%. Виж, точно перфектно ще се затвори, брат. Знаеш, той като ми каза шатра, аз си представях от нея, не да знам, от тези пластмасовките шатри, той пък извади тук шатра за 5000 грей. Перфектно, брат. Значи това с аудито никога нямаше да го правим. А с корвета, една десета не може да вкарам моя багаж. Да. Леле, яката работа. Взех и Лиза и сме готови за пътешествие. Сега трябва само да си оправим багажа. Да, трябва. Това мисля, че към цяло сме готови. Багажа е натоварен. Дори мислиме предварително да си натовариме багажа за там тази вечер, за да може от сутринта 5:30 като станеме, защото 6 часа ни е среща с Здравко и неговата приятелка на една бизнес-инстанция. Тръгваме към Бедуин. Ще бъде много яко. Така че, легенди, обичам ви, обичате се и вие и ще се видим отново в следващия влог. Очаквайте приключения.